И какво става, хора? Аз съм Алексин БТ и тук с мене е Гого Ненов 005 и днес ще играем CS. Какво става? Чакай, И къде сега си? ще го уча как се играе. Това ми е третата игра ми е. Гледай какво го направих тук, хет. Айде бе, не мога да влизат на ебаната. Айде! Аз направих два Мафията хета. спечели. Ти в игра ли си в момента? Да. Алекс Тим БТ спечели. Две стрела в главата, пукнете се всички, сега ще покажа как се играе тази игра. Имам гранейт. Ненов, следвай ме. Окей. И това ли си? Аз съм контра. Не. Къде си? Стрелят ме! Не влизай вътре, бе, момче. Ти къде си? Нахалник. Гледай как набих му бот! 66 демидж. Уби ме, бот! Хаштаг да те убие бот. И мен ми се е случило, защото са понякога опи ботовете. Аре бе, убий го! Ес бе. Его долу. Абе, те слепа. Зад тебе! Майка ти да еба. Не псувай. Съжалявам. Поеш 3 щети, Георги Ненов пое щети от 3 врага преди да умре. Аз пък нямам пари. Следвай ме, Ненов. Къде си? Къде? Ненов, за теб съм. Обърни се, Ненов, бързо, ела тук. Окей, видях. Идвам. I'm coming. Чакай тук, стой тук има един сдигал. Стой тук. Би го. Kill him. Мамо! Добре ли си? То как ми наби то хет, бе? Тия са много добри. Не са толкова. Просто изкара тук късмет се отдигал. Дигала не е толкова за хет. Аре, убий го, бе. Ой. Убий го, бе. Къде е? Карамба. Пред тебе на камъка. Педерас, върну се. Майка ти. Не псувам. Ми найс. Ще загубим като пълни ретарди. Да, бе, дай, сега ще ги почва. До 10, докато се стигне. Гледай са, какво става? М4А4. Мърди, бот. Мърди, нещастен бот. Ти къде си? Където не Това искам да ти ли ме си? следваш. Не. Бот стат. Къде е тос? О! Убих един! Или той ме уби. Да ти се не види, калашника. Набил съм 82 демидж! 98 демидж съм го набил! 98! What the fuck, с 2 удара набих. Аз съм много на CSGO, но още се уча. Набих му 2 хет шота! 2 хет шота! Ай, поверю. Къде си са? Ето! Не. Къде си? Да ме следваш. Що? Защото ще правя карамба на алелуя, бебе. Аз съм в къщата, когато ни убиха. Пази се. Само се пази в момента. Пазя се. Да! Ще поставят бомбата. Да поставяте се. Убих го! Първия си. Ох, то не го видях. Бомбата, къде е бомбата? Къде е бомбата? Къде е бомбата? Шиваната бомба, къде е? Не мога да вземеш. Мога, бе! Не, майка! Убиха, бе. Защо? Моля, убил ме с карамбит? Не с карамбит. Добре, този път ме следвай. Отключих 590-ка. Трябва сме заедно. Ми да, с мен шурето, аз не съм убил. Къде си? За тебе. Пред тебе. Къде е пред те? Чакай сега. Той от бот отвори вратата. Мърдай оттам. Ти къде си? Видяхте! На 18 съм. Не мърдай! Момче, кажи ми, че има над мене, бе! Ама не знаех! Погледни го, ме пише! Как се скри мазно за тъгъла! Как се скри мазно за тъгъла! Абе, нали играм зад, но си помагала, бе! Еба ти предатела си! Аз так предател. Еба ти предатела, И кой изпитваш? Некъв, който се качил на первата. Абе, ще кръста така клипа, еба предателство, хаштаг предателство.
човек. Как ме предаде злобно? Аз ти викам, нали вика преди... Идва за теб, пич. Аз викам, аз ще правим клип да си имаме доверие, а да си помагаме, защото така е по-интересно. Ой, не ме се скри за тъгъла и си вика, абе умри. Ми какво? Бъде човек. Ама... Ето защо никога не съм от контртерористите. Гледай сега, терористите не водят с 1/7. Ето защо винаги съм от терористите. Би си го в главата, че терористите винаги печелят. Хаштаг да си измамим. Който избра такъв уносен отбор с някакви бутове и някакви тъпи руснаци. Къде си? Ти къде си? Ето, не. Бот Къде се намираш да дойда? Аз съм Лодката на... ли си? Не. Майка ти те епа. Кой те На 42 съм го оставил този. Гледай го, бе. Айде следващата игра да сме от терористите. Аз вече съм. Натисни М. Кое? Натисни М. Ето. Виж двата отбора. Тимфо. Майка ти. Трима на цяла армада. Добре, сега с другия матч влизам от вас. Да ви помагам. Айде, убих един. И мен ме убиха. То със снайпер, какво очакваш? ЛП. Я ме спектейтвай. Къде си? Гледай при лодката и ще те. Какъв хедшот! Майка ви тепа. Аз помагам на другия отбор. Това е много. Чакай бързо от контрите. Този тим съква, аз отивам от терористите. Не бе, ла, сега ще сменим Аз играта съм с от едно. терористите. Ева ти приятел. Сега са терористите! Яко, сега сме от терористите. И аз съм терорист. И аз съм от терористите. Гледай какво ги прасти, как че не съм загрял. То не, че аз съм загрял. Аз? На 14 съм. Къде си? Ти си мъртъв. Да, умрях. Ама убих един. Не бе, клекни бе, гледай, че не мога да го целиш, клекни и стреляй. Застреля на патица. Ние пуснахме бомбата. Бомбата пуснахме. Айде! Ненов, ти си застреля на патица. Сменяме Ти отборите. нали знаеш, че терористите... Ти нали знаеш, че терористите са... Контрите минали пъти сме... Аз имам бомбата. Дай ми. Не, аз съм. Значи аз ще трябва да те защитавам, иначе ще пукнеш. Идвай тук, бе. Не с бомбата натам, бе. Мамо! На 93 съм. Аз съм на 56. Добре, че те защитах и аз минах пред тебе. Не мърдай. Се релодваше. Аха. С ар... Вай! Не бе, защо? Кажи ми, че не съм те. Добре, че бях аз. Алелуя, бейбе. Като скочиш във водата, не ти взима демидж, да знаеш. Ти гледай сега как ще ги опърнем. Бомбата у мен ли е? Не, мистер. Вече е у мен. От теб ли? Да. Така. Ела тука до вратата. Добре. Тука как хубаво. Бо, шака, ляка, трака, лака. Пази ти гърба. Ти тука ли си, бе? Не бе. Видя ли как губих, бе? Добре, че беше АФК, иначе те ще убия. Добре, че бях аз да губя оня глупак, който седеше. Ама това беше бот.
беше по-важното, че го О, убих. бомбата е моя. Бомбата е моя. Някой дропна бомбата Аз я вече. взех. Аз я взех. Мамо! Не, но сега ще си изложи. Няма бе. Аре бе. Какво ми стана бе? Мишката не ми върви. 3200 FPS пуска. Ех, Аз теба. 100 FPS. Бързо, бързо, вземи бомбата, вземи я. Ено в къде си? Мама ти теба. О, Аз ти биха казвам ни. да вземеш бомбата. Нено, Ти. биха ни още един мач и ни бят. Казвам ти да вземеш бомбата, ти. Къде да взема бе? Мен. Дай я. Как да я дропна? С F. Съсе. С F. Ф. Фу. Фу. Цъкам А, ще бъдам. с Q. Как се тропваше бе? Ето, с Q. Меднахя. Де не си имам мет. Не. С Г бе, с Г. Май смяташ, с Г. Чакай, че... Браво е. На 20 съм. Кай често, че ме уби бе. Гледай го бахти. Бот Ерик те уби. И тебе и мен. Бати бота е бати опътнатия. Моля ви се. Някой да вземе бомбата, пене. Но хора, ще преминам към следващия Браво, рунд. това е много добър, бе. Хора, преминаваме към следващия рунд. Една секунда. Върнахме се и тук Гошо не мога да... Гого не мога да влезе. И ще така му изсляп. Сега трябва да изчакам играта да ми се зареди. 10 What the години. fuck? Hacks. Hacks. This Опа. hacks. То. Терористи. Ети. Нищо днеска не ми върви. Добре, връщаме се, когато почне матч. Вай. Върнахме се. Терорист always win. Бати яките скинове. Аз само на калашника и на някой лошо. На калашника. Стрелят от някъде, стрелят. Аз ти мога да спечелиш от този матчкин, по принцип. Алекс, ти бе. Про. И то са го заковали на място с патрон. Бай баба и гоби. Аз тук само с калашника. Ей, педер! Но съм шапа. Аз сам ли съм? Да, има още един. Сам си май. С още един. Сам. Охо! Заложихме. Майко, как ме уби нещастното? Моля те се, не намирай бомбата. Не, фак. Да, бе. Намериха я и рип. То не Аз знам къде може да сложим бомбата. Само там може да се сложи бомбата. Точно. В тази стая. Бомбата... Къде? Тупнаха я. Мене. Аз я взех, Не. Пи. защото аз Къде ще я аз? заложа. Сори. Тук няма... Аз съм при теб. Не се набутайте всички в кенефа. Ох, чакай да си изкъпа тук. Тук някой има. Ох. Ела във ваната. Чакай. Ох, чакай да си полегна малко. Ох. Къде си, бе? Трепа хора. Някой Аз не умрях. Само малко. Къде бе? Откъде? Откъде? Алеки, има на полхива човек. Мерси, че ми го каза толкова рано. Нали спектейтъш, бе? Не, но в предател си, често ти го казвам. Аз ти казах, има на покрива човек ти. Когато ме убиха.
Сега отивам да плантвам веднага. Никой да не ми пречи. Иначе ще му застрелям главата. Това не е компетативка. Фак. Някой ще дойде ли с мене? НАТО. О, НАТО! Мафията ме уби. Значи тия... На едно съм го оставил! Оставих го на едно! Как? На едно съм го оставил. Мали, убихме! Някой да отива НАТО. Go away, go away, go away! Go away! Винаги терористите били. Да, винаги терористите печелят, като не си ти в тим. Абе, я натисни таб да видим кой направи повече килове. Как да направя едно? Ти си направил асистенция, не кил. Аз не мога да игра с нещо, признавам го. Fuck you! Чакат на тъбия! Пиха ли те? Бият ме като пълен ретард. Как паднах? Видя ли ме? Аз гледам печеливши отбор. То... Не. Още една загуба ще има. Що винаги, когато съм сам препечеля, а когато съм с теб губя? Не, просто играм с ретарди. Ето, двама са! Двама бяха. Гледай, брат. Голчев, има ли CSGO? Да, Кой ранг е? като моя. Даже май не е като моя. Silver? Не е силвър. Убих двамата рунд. Аз излязнах. От игра? Не. От мапа. Що? Не, без да късваме. Табанари. Просто си. Мръсни. Не. Аз взех бомбата. Аз съм с бомбата. Къде са трябва... Знам къде трябва да сложа бомбата. Убий ги, пичага. Значи, той да свърши мръсната работа. Голяма тишина. Да, знам. Защото съм от други отбор. Айде! Бавно, но славно победата наближава. Ненов, ти къде си? Където майка ти се е родила. Ненов, искаш ли да те кикна от игра? Егон се. Не, наистина, къде си? На стълбата. На стълбата. Екранът ми стана бял. Да, защото някой те е фляшна. Теквам. Какво? Ама ти си в другия тим. Ко речи? Ей! Предател влазен! Шибаняк!
Ама ти си мазен. Знам го. Ако беше компетативка. Гледай я, фу. Пати купака. Коречи! Аз викам, защо? Са, къде си? Сега ще ти... С помпа съм, не идвай. Не ме... Купак! Неров на 19 кръв си. Идва един. In-house, indoor house. Пази се поне. Та игра мога да ни биете. Можем. Може, ама нашия е сдигал. Имаме дата служба 2016. А ти... Предатела. Аз съм бил предател. Коречи! Кой го пази? Сега не мога да вляза в контрите. Иначе искам малко вече. И пати, предател. Аз не мога да вляза в терористите. Вие защо? Вие защо не мога да вляза? влизаш. А? Не искам да влизаш. Искам да си отмъстя. Давайте, момчета, можете. То бат. Тъпо ме уби. То беше бързо оръжие. Аз съм с помпа, бати. Пак съм го оставил на едно! Ай, да ти проверя ли играта? Не мога толкова чисто да оставиш на едно. Не, не си Гледай. го оставил на едно, си го оставил на 8. Вай. И тая игра ще ви бием. Не, то е Давайте, свакса. момчета. Пич на едно си. Имате Челай. 30 Мачкай. Айде! Пак ви водим по точки. Гледай са, ако А остава. някой да лев на терористите да мина. Ненов да не вика. О, калашник. Ах, калашник. Колко си го обичка. Someone happy. Аре, Убиха те пред очите ми. аз ще спирам. Ими аз спирам. Чакай да свършим клипа поне. Чак. Чакай, Ненов! Ненов! Отлежам. Не, имаш проблем. Добре, хора, това мисля да зваваме. Добре, ако харесате този клип, се абонирайте за мен, ще лек бутона. Аз бях Алексин БТ и чао! Чао.